Da se ispravim i da započnem već sa molitvom. Slava Tebe, Gospodi, slava Tebe, Tredini Bože, благодарим Ти, славим Ти, Те величаваме, Свято Тројце, един Бог во три лица, благодарим Ти за тази вечер, че можеме да се събереме в името, в святото име на Господ Исус Христос, да се молиме да предлагаме нашите нужди, нашите проблеми, да получиме мир в душите си, да получиме благословение, да получиме благодат и радост от Тебе, Господи, Святи Душе, молиме Те, посещавай ни, изпълвай ни, изобличавай ни, поправи ни, изцерявай ми. Алилуя, слава Тебе, Господи, благодариме Ти. Молиме Те, каквото съгрешихме и през днешния ден, бъди милостив към нас, прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда и благослови ни, Господи, с сила и благодат. Молиме Те, посети това събрание, Души Святи, говори и чрез видение, откровение, пророчество, както на Тебе е угодно. Дай ни, Господи, това Слово Божие, което го четеме, което го проповядваме и да го изпълняваме. Да се запечати дълбоко в сърцата ни също и тези песни сионски, които пееме, Господи, да се запечатват в паметта ни и когато сме утеснени, запявай ни ги Душе Святи, радвай ни, утешавай ни. Молиме Те, ръководи ни, Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти. Поклон на святото Ти име, Свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин. Върши Бог чудеса. Уважаеми брати и сестри, много ви моля всичко се записва, пазете тишина. Гери, ти ли ще ни дадеш толкова, върши Бог чудеса. И сега, и сега, то е пак същия, както е бил преди, вчера, днес, якога, той остава същия, ние вярваме това, върши Бог. Защо не стават чудеса, както някога? Но вярвайте с нашата земя, Бог върши чудеса. Защото Той е същия, както някога. Върши Бог чудеса. И сега, и сега, то е пак същия, както е бил преди, вчера, днес, якога, той остава същия, ние вярваме това, върши Бог. Бог иска в Тебе вяра, да има всякога. И Той ще Ти помогне, ще Те освободи. От днес не се съмнявай,
a wiarę w Tego Ty. Wersi Bóg czujca i syga, i syga, to je fakce przyja, jak to je wiel prydni, wczera, dnes, jakuda, to ją wstanę sęśpija, nie wiarno mnie chowa, wasi Bóg. Кажете вярно. Тумпатя пред тебе се вие могла. Ама кой номер? Кой номер? Абсолютно, не пеше се вярно. Некоя, яри от сионските песни, знаете ли, некоя дето я знае. Ние ще кажем и ще изпеем. Чуйте ангелския глас. Това е за Рождество, ама нищо. Господ говори. Это как сундук. Че пламъка ми го се срам,
защото и царя видял сам сами, чрез тях беше Божия Син. Запей и тръгни за Алилуя, амин. Запей, Алилуя, амин. Не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще скинеш ръка. 117 от Сионските песни. Ликуйте, ликуйте! Станете сега, възкликнете, умити в кръвта на Христа. И нова ви песен запейте, как Бог опрости ви греха. Ликуйте, ликуйте, станете, славете Христа. Знаете ли? Знаете. Умити в кръвта на Христа. Ликуйте, ликуйте, станете, славете Христа. Ликуйте, ликуйте, станете, славете Христа. Запейте, как той на земята дойде, за да ни оправдай. Плати с кръвта си цената на вечно блаженство в рай. Ликуйте, ликуйте, славете, славете Христа. Победа и сила той дана, в боях греха ни крепи. И води ни с Духа Свети. Ликуйте, ликуйте, станете, славете Христа. Ликуйте, ликуйте, станете, славете Христа. Ликуйте, ликуйте, станете, славете Христа. Още искате ли да? Мълчание. Да, искам. Некой? 2-6-6 от Сионски. 2-5? 6-6 от Сионски. Аз ще кажа. Боже, 2-5. 5-6.
Коя песен бе въртили? Който е знае, да е почвил никой не е. Аз не я знам. И аз. Еми, вися. 6, 6, 7. Все обещания. Съжалявам, не я знам. Димчо, знаеш ли? Аз се знам, но. Аз като почва да пее, да не почва. И става паркутия. Продължаваме с Лука 8 глава. Първите 17 стиха. По-малко ще разглеждаме, да не се увличаме много. И скоро след това Исус ходеше от град на град и от село на село да проповядва и да благовества Божието царство
и с него бяха 12 ученика и някои жени, които бяха изцелени от зли духове и болести. Мария, наречена Магдалина, от която бяха излезли 7 бяса. Иоанна, жената на Иродовия настойник Хуза, и Сусана и много други, които служиха с имота си. И понеже събра голямо множество, идваха при него от всеки град, рече с притча. Сеяч излезе да сее семето си, и когато сееше, едно падна край пътя и затъпка се, и небесните птици го изкълваха. А друго падна на канара и щом поникна и съхна, защото нямаше влага. Друго пък падна сред търните и заедно с него пораснаха търните и го заглушиха. А друго падна на добра земя и като порасна даде стократен плод. Като каза, това извика, който има уши да слуша, нека слуша. А учениците му го попитаха за значението на тази притча и той каза, на вас е дадено да знаете тайните на Божието царство, на другите се проповядва с притчи, така че като гледат да не виждат и като слушат да не разбират. Ето значението на притчата. Семето е Божието Слово, а посеяното край пътя са тия, които са слушали. Тогава идва дяволът и отнема Словото от сърцата им, да не би да повярват и да се спасят. Падналото на канарата са тия, които когато чуят, приемат Словото с радост, но те като нямат корен, за време вярват, а когато настане изпитание, отстъпват. Падналото сред тръни са тия, които са слушали и като са си отиват, заглъхват от грижи и богатства и житейски удоволствия и не дават озрял плод. А посеяното на добрата земя са тия, които като чуят Словото, държат го в искрено и добро сърце и дават плод с постоянство. И никой, като запали светилник, не го покрива със съд, нито го слага от легло, но го слага на светилника, за да видят светлината тия, които влизат. Защото няма нищо тайно, което не ще стане явно, нито потайно, което не ще се узнае и не ще излезе наяве. Затова внимавайте как слушате, защото който има, на него ще се даде, а който няма, от него ще се отнеме. И това, което мисли, че има. Амин. До тук. Така, главната задача на Спасителя е да занесе Божието Слово на човеците. И ето, той говореше с притчи. Некои твърдат и мислят, че е така, за да накара хората да разсъждават. Защото по-лесно е да се запомни некой разказ, некоя притча. Аз съм правил опити нарочно, отивам в някоя църква на вратата и питам какво беше Словото и те най-много да ми разкажат някой пример, някое свидетелство, ама викам върху какво се говори, кои стихове от Библията, ами не знам. Не знам. И затова Исус явно е говорил на този народ, за да може да разсъждават по този начин. Вие знаете, че той каза на апостолите, сега ви говоря за земни неща и вие не ме разбирате. Ако почна да ви говоря за небесните и ние се препираме тук, какво е на небето, как е на небе, като не знаеме нищо, какво може да кажем? Може да кажем това, което е описано тук. Но не може да отговориме на тия думи на апостол Павел. Око не е видяло, ухо не е чуло и на ум на човека не е дохождало това, което Бог е приготвил за тия, които го обичат. Какво може да кажем за това нещо? Ние ще си го представим земни дворци, красоти, както мюсулманите ядене и пиене, пилапи, там, нали, печени прасета или пък за тия терористите хареми от 79-ти. Това са измислици човешки. Не знаеме какво е. Но той иска този народ да разбере за какво става реч и за какво става дума, а и апостолите в бъдеще, и бъдещите християни след апостолите,
да не се притесняват за това, че никакви хора няма да повярват. Сее си семето на нивата. Едно семе пада на пътя, идват братците и го изкалвават. Друго пада на камениста почва, един такава, която е малка почва, отдолу е канара, отдолу е пясък, няма влага, то бързо пониква, защото е посято на начало, тая почва е добра отгоре, но отдолу няма корен. И като дойде, и хората си представят точно така, както го разказва и както го четеме. Ние си представяме какво става с жито. Трето пада в бурените, те израстват заедно с него, заглушават го и не дава плод. И в такива места наистина може да видите сред бурените жито посеяно, но изкласило и стърчи класа му нагоре, но нема зърнца. Защото е заглушено. От друга страна той говори такава притчи, за да може да накара хората да разсъждават и да мислят. И естествено тук ние чуваме, че той, Господ Исус Христос, обяснява значението на самата притча и той я обяснява и на нас. Но какво ние можем да прибавим към това, което става за нас специално, когато слушаме Словото Божие и го забравяме? Защо? Защото сме разсеяни. Защото мъдруваме, седиме тук в църквата и си мислиме жените за манджите, за роклите, мъжете за работата, за бизнеса. Или седиме тук и си мислиме за мачовете, как Бразилия победила или там коя беше та Португалия паднала много катастрофално и как може такова. И ние си мислиме тук и словото го говорим, но то не попада на сърцата. И го забравяме. Лукавие идва и ни разсеива. Не сте ли усещали и самите вие, когато с мен се случва, когато се моля, и изведнъж мисълта бе, айде некъде да се разсъждам. И молитвата ми се разсипа като пясък и тя няма естествено резултат, такава молитва. Идва лукавие и ограбва себето. Има духовна война. Тая духовна война не трябва да я подчинявам. Дали? Ходихме при едни млади хора, поговорихме с тях, но сега, когато започна духовната война в живота им и се обажда една сестра и казва, искам да изповядам нещо пред тебе, когато ти идва и говори тук, на нищо не ти повярвах. На нищо не ти повярвах. И си казвах, той разказва вицове тук и разправя разни истории. Сега ми се обажда и казва, извинявай. Опитах го и видях, че това, което говореше е истина. Това, което говореше е истина. В живота на хората и в моя живот и в вашия и в живота има духовна война. И затова трябва сами ние да внимаваме как слушаме. Затова казвам, внимайте как слушаме. Внимайте как слушаме ли го, разсъждаваме ли върху това. Или да речеме, може да не го слушаме, но да го отчетеме. Като четеме Словото Божие. Ако го четеме като роман, минава по край ушите ни, нали, от тук влиза, от другата излиза, не остава в нас. А като се замислим, какво искаш да ни кажеш, Господи, с това? Какво искаш тук да ни обясниш? Ние знаем, че по него вървеха апостолите и тия жени, които му служиха с имота си. И той и на тях говореше. Говореше, той се обръщаше към апостолите, но говореше с притчи. Да чуят и тия хора, които го следват. И ние знаем, че Исус работеше докато започна неговата проповедническа дейност, той работеше като дърводелец при Йосиф и си изкарваше прехраната. Но след това нямаше откъде да получава доходи, а и апостолите работеха като рибари. Обаче тръгнаха, той им каза, тръгнете след мен и те тръгнаха и зарязаха мрежите и спреха да се занимават с рибарство. Некои трябваше тия хора да ги издържа. Кой ги издържаше?
тие побогати жени Йоанна, жената на Хуза, а тоя Хуз е бил служител в двореца на Ирод. Настойник на Хуза, който е, той е настойник, е в двореца на Ирод и тия хора са били по-богати. За Сузана на друго место не се споменава. Не знаеме, но изглежда и тя е била богата жена, защото и много други, които им услужваха с имота си, помага си с имота си. И така, нали, ние сме говорили по въпроса за десятъците и така нататък, но ония, които са по-богати и помагат и дават за служението, нали, за мен не ми трябва помощ, имам си пенсия и проповядвам без заплати, без, но има хора, които нямат пенсия, нямат, не работят такава работа, те би следвало да се издържат от църквата, от тия, които могат, които са по-богати, които желаят и то от сърце с имота си да помагат. А не да притискаме тия, които са с мънички пенсии, давай тук сега за Божието дело. И понеже се събра огромно множество, Исус започна да им говори с притчи. А апостолите казват, защо им говори с притчи? И тук ние може и да се учудим и защо е така. Защо може Исус да каже това? За да слушат и да не разбират. За да виждат, да гледат и да не виждат. Защо е така? Но той говореше на целия народ, не говореше само на апостолите. И когато останаха насаме, попитаха го и той отговори. Започна да им обяснява защо. На вас е дадено да знаете тайните на Божието царство. И затова не се очудвайте, че хората в света не знаят тайните на Божието. Не знаят нищо. Не знаят. Така ходят като слепци с очи, а ние си чуем. Как е възможно? Еми възможно, защото ние, да речем, аз съм 50 години в църквата, друг 30-40, обучени си, знаеме много работи, сме научили, а те горките нищо не знаят. Има една песен. Няма откъде да приемат Христа. Помни си, братко, годините ранни. Защото те няма откъде да приемат. Откъде да приемат? От нас. Ние трябва да им кажем. Ние трябва да им кажем. Но на света не може, защото света реагира по най-различен начин и Исус не е предупредил. Не хвърляйте бисерите на свинете. Не давайте святите неща на псетото. Ще ги стъпчат. Ще ги стъпчат, ще се обърнат и ще ви наранат или ще ви разкъсат. Но притчите може да се разказват и на хората в света, а те пък да разсъждават. Нали, брат Количев миналата събота говореше, че Исус умря за всички човеци, но не всички човеци, за спасението на всички човеци. Но няма да спасат всички. Защо? Защото не искат. Защото хората не искат да спасат. Те искат тук директно, срещаме хора, които казват, абе не ми говори за онзи свят. Тук да съм добре, да съм нахранен, да съм жив и здрав, да имам много пари и това е. Другото не ме интересува, след смъртта не ме е грижа. Но за съжаление ще затвори очи и ще види, че след смъртта започва истинския живот, който е цяла вечност. Тук е 70-80, айде 100 години, а после, а после идва вечността. И така, първата група от християните или от човеците, на които е посеяно Божието Слово, ние знаем от другите евангелисти, тази притча е разказана и от Матей, от Марко, че сеяча в притчата за плевелите е кой? Божия човешкия син. Е сам Исус Христос. Но може сеяча да бъде апостол, може сеяча да бъде и след апостолите некой проповедник, пастир, свещеник и така нататък, който да може да бъде един човек, едно дете, една жена, която чете Словото Божие.
чете Словото и другото и слуша. За съжаление, една част от тия хора загубват Словото Божие, загубват си спасението, защото не искат да слушат. Не искат да слушат. Разсейват се и бунтуват се, не искат да слушат. Много често искате ли да прочетем една глава, ако сме събрани? Абе чакай, сега има по-важни разговори. Кои са по-важните разговори? Политиката, мачовете и други работи. И тия хора, тая част от хората загубват. Не дават плод. Безплодни се. Питаме тази Хилда от Йероцата, от това, от Израел. Какво значи тополата? Викам, тополата означава, че нема плодове. На тополата нема ни портокали, ни ягоди, ни ябълки, нали? Топола. Ама това може да значи, че ще се изправи, вика, прав, нали, над тя е, то е налегло, брат и милата. Ми викам, дай Боже това да значи, да се изправи като топола, да се изправи. Прав. Но Бог иска плодове, иска плод. Иска плод от християните. И така една част от християните не дават плод, защото не слушат Словото, не вникват в това Слово, което се говори, не разсъждават върху това Слово. Исус каза на пазар, защо сте неразсъдливи? Друга част от хората, които слушат Словото Божие, чуват го, и с радост повярват, с радост. Вие знаете, че тук имаше евангелизации, Ул Пекман, кой беше другия дето от... Пак от Швеция май беше. Имало и чудеса, и изцеление тук на площада, мен имаше тогава, бех в Австрия. Много народ чу. И некои с радост повярват. С радост. Но когато дойдат изпитания, съблазняват. Какви може да бъдат тия изпитания? Първо, ще ни се присмеят хората и ще кажат, о, той е повярвал в Бога, той нещо не е пред. Абе, само бабите вярвали, къде си тръгнал, казах, че вярваш в Господ. Срам. Срам от мнението на човечеството. Срам. Или пак страх на времето, страх да повярваме, да не би да ни оболнат от работа, да не би да ни преследват за това, че вярваме. И в този час, когато дойдат тия изпитания, се съблазняват и отпадат. Имаше една сестра Кина, ние току-що бехме повярвали, и тя имаше дар на тълкование. Някой говореше на език, или самата тя говореше на език, и тълкуваше. И аз реших да изпитам дали от Бога тая дарба и казвам, Господи, ако Ти говориш, Души Святи, кажи ми някои неща в живота ми, които само Ти знаеш в мислите ми и без да споменава името. И тя говори за един от братя, така, и му казва на него, ще бъдеш жив и здрав, свеж до дълбока старост, като Исус Навин, но при едно условие, ако не се оплашиш от атеист. Оплашиш ли се, ще умреш. Аз съм до него, а до мене е прозорица, но там няма да ти, така сме се наредили, аз съм до него. И тогава се обръща, нали, Святия Дух чрез тая сестра и казва, а ти, който си до него, не ми казвай, защо се съмняваш? Кой знаеш ли, че аз се съмнявам, че това тълкували от Бога? Само аз и Святия Дух. И ти ще бъдеш като Исус и като Халеб, при условие, че не се оплашиш от Антихрист. Оплашиш ли се, отиваш. И това мой брат се оплаши и си замин. Оплаши се. Ние се събирахме тогава в Първа евангелска църква по едно време.
Нали, след това, след, много след това, и какво стана, неговата сестра работила там по държавна сигурност и му казала това събрание първо евангелска молитвено, за изцеление болни ще бъде разтурено, има там информация, че за това спасява и си кожата. И той идва и казва, аз няма да идвам повече на тия събрания. Защо бе, брат? Имам си съображение. И идваше там, идваше му се, но седеше отсреща в един ход на един блок и оттам гледаше уплаша. И после, естествено, дойдеха там една джипка с такива униформени и още една джипка с цивилни, забраняват събранията, дигнаха гарантия там, арестуваха младежи, пратиха ги под охланата, стана нещо. Викаха ме мене, сега тук са писали, че Николов бил генерал, при генерал Николов съм ходил и всичко съм си казал, все едно всичко съм изпеял там. А той беше майор Николов, не генерал, сега може да е станал генерал, не знам, може и генерал да е. Са писали сега във вестника. Обаче, да ви кажа, право и мен си ми беше страх. Сега чували сме какво представлява държавна сигурност. Като отидах пред вратата, обаче се помолих и казах, Господи, пише тук в Библията, когато ви изведат пред царе и управници, не мислете какво ще говорите. В същия час Святия Дух ще ви каже какво да отговорите. Помолих се, ти ли си Петър Велев, аз съм. Аз бех поснал брада тогава. А, брада си поснал. Ами викам, забранено ли? Не е забранено. Влизам вътре, като седнах пред следователите, такъв мир ме изпълни Господ, все едно, че аз съм следовател, па те са почва да ме разпитват. Първия въпрос, ако аз бех, представете си, задават ми такъв въпрос на вас, дали така ще отговорим. Абе, ти имаш и нещо против народната власт. И аз казвам, имам. Какво? Ти си против народната власт. Ви викам, имам. Святия Дух отговаря. Какво имаш против? Народната власт не е осигурила Библия на българския народ, за да се просвещава този народ, да не краде, да не лъжи и така нататък. Вие, викам, за противно дори сте. Вие искате народа да не чете Библията и да краде и да лъже. Не сме за противното. И тогава, що не давате на народа Библия? Ама там пише за червения звяр. И така тръгна разговора, ама такъв мир имах. И накрая ги питам, добре, те се разгневиха. Единия вика, там мина някакъв самолет, трещи самолет и той, затваряйте прозорците, тия пастия самолети ни надуха главите. И какво става? Какво да правим сега? Да се молим или за болни или да не се молим? Молете се, стига да оздравява. Нема нищо страшно. Е, втория път като ми виждам, не съм казал това. Нема да се молите. Ми лъже, какво да го правя? Първият път каза молете се, нали аз пред Бога говоря. След това отивам, втори път ме викат, не съм казал да се молите за болни. Немате право да се молите. Дори да си завършил медицина, вика, ако не си назначен от Министерство на здравеопазването и нема заповед да лекуваш хората, нямаш право да ги лекуваш. Ама аз не ги лекувам. Кой ги лекува? Бог. Абе към Бог няма Бог. Абе, кой прави да оздравява тия неизлечими болни? И така нататък. Не се оплаши. Казвам ви го защо? Защо се помоли? Ако не бех се помоли, бех така самонадеяно да влезна там и да кажа, кой бе, аз сега се разправям. Святия Дух ще се отдръпне, ще дойде страха, ще дойде и тогава паниката е готова. Но ето това е една част от християните, които отпадат поради страх. Поради страх и поради срам. Поради срам. Сега имах една майка, един син, те мислили, че ние от 2 часа ни е събранието, дойдоха дома. И поговорихме по този въпрос, нали, те са малко гръче, Горна Оряховица, ама вика малко голямо, казваш, аз съм християнка, аз съм християнин и тогава ще видиш Бог как ще те защищава. Той се посмива. Викам, когато кажеш, аз съм християнин, Господ казва на ангелите, видяхте ли, чухте ли го, Андрей, каза, че е християнин, бегайте да му помагате, и ангелите ще дойдат, ще ти помагат. Когато се извиваш и срамуваш и гледа да угодиш, еми да, има някаква сила. Каква сила има? Има много сили.
А Вселената е пълна със сили. Някаква сила. Щом се притесняваш, смиряваш, Святия Дух се оскърбява. И така, още една четвърта от християните отпадат поради страх и срам от вярата. Отпадат. И третата част от тия, които са чули благовестието, отпада поради това, че попадат в бурените, в плевелите. В плевелите. Обикновено нивите се изчистват от плевелите, но аз помна, дете бех, когато се угареха нивите. Угарат се. Знаете ли какво е угарен? Угар се чували, нали? Нивата се оре един път, пролетно време, когато има бурени и се обръща бурените. Втори път се оре, трети път се оре и тия бурени изгарят през лятото и сета като се насее ги няма плевелите и бурени. Но въпреки това некои зърна падат точно там при плевелите, при зърната на плевелите и тая притча може с другата да я свържеме, че е зъл човек през нощта отиде тъпро. Нали, нали, господарю, ти посея хубаво себе. А откъде си я дойдоха да я плеве? Зъл човек през нощта, когато човек си спяха, посея плевели на нива. Когато ние не сме будни, се сеят плевели в сърцата. Как се сеят тия плевели в сърцата? Около нас. Ще спечелиш много пари. Вие чухте за Ул Пекман, сигурно знаете, че Ул Пекман е получил инфаркт и се е намерил в ада. А той какво проповядваше? Финансов просперитет. Финансови християните трябва да бъдат милионери. Ето, когато спиме и когато ни посеят такова семе и ние се бащаме на валицата и почваме бизнес и викаме сега трябва да станем милионери. Богатството само по себе си не е грях, запомнете го това. Богатството не е грях, защото човек може да не следи от родители богатство. Може Бог да го е благословил труда му. Аз съм говорил на село с хора, които са забогатели от животновътство. Ами вика от 100 овци, 70 близниха. Това са 140 агнета и още 30, 170 агнета. И така вика съм за богател, защото Бог ме благослови. Бог благослови и добитъка и те за, нали, по този начин са за богател. Това не е грях. Но ако целта ни е да забогатеем, това е грях. Защо? И аз питам тия проспериращи християни. Нека си напишат на братите. По-лесно Камила ще мине през иглени уши, отколкото богатаж да влезне в небесното царство. Защо не го пропагандат? Защо мълчат за това нещо? Това Исус го казва. Нали? Трудно е за тия, които уповават на мамона. Не може да се служи на Бога и на мамона. И голяма част от християните точно това правят. Една четвърт от християните тук пропадат. Ще служим и на Бога, ще служим и на мамона. Ще занимаваме с политика, ще правим далавери. Сега, нали, миналия път ви казах, обадиха се по време на изборите, предлагат ни 100 лева, предлагат ни по 50 лева да гласуваме за това зоня. Ами, защо ме питате мене? Защо ме питате мене? Трябва ли да отидеш да гласуваш за 100 лева да си продадеш вярата? И като отидеш и гласуваш и после ще се молиш и ама нема кой да те чуе вече, ти си продава съвестта там за 100 лева. И то сестри. Както и да е. И така много хора се затрупат с грижи, с удоволствие от този свят. И словото не дава плод. И те стават като тополи, като върби, които няма плод на тях. Иначе израстват зелени приказки, шума, но не принасят никакъв плод. Сега някой казва, аз не мога да принасям плод, защото не мога да говоря. Тежко езичен съм. Нали? Брат Панталей, он за ден му казва,
тръгни по другия път, почни да благовестваш, да видиш как ще настане мир в дома ти, нещата се променят. Тежко езичен съм. Ами напиши нещо. Ти си човек с висше образование. Напиши нещо, бе, напиши го това и това ще остане, нали, и ще даде, то ще даде плод, ще се пръсне, ще остане и ще се разпространи, не само това, което говориш. И така, тия човеци, които се затрупат с грижи, деца, внуци, не знам какви, и сега, като влезна, казвам ви го, за главата се хващам, като влезна в некой дом, вика, може да погледна детската стая, поглеждам детската стая, половината е пълна с играчки. Пълна! Защо е това? Защо е това? И после децата глезели, защото е писано, ако изпълняваш капризите на сина си или на дъщеря си, отпосле, когато пораснаш, ще им превъзваш раните. Ами затова ми викаш, викам, защото ето ти си виновен. Всеки каприз на твоята дъщеря е бил изпълнен. Това искам и онова искам и това искам. Ние, некоя не помна, аз некои да са ми купили някаква играчка или нещо. Сами си правихме играчките на биханици с стоягите, на не знам какви други игри имаше. По една парцалена топка се на народна някаква игра беше, не знам какви игри. И намирахме начин да играем. И тичаме и играем. Сега пълно, пълно и тия деца, какво става? Затрупват се. Затрупват се. Житейски грижи. И още нещо има. Удоволствие. Удоволствие, много християни, ами виках, имаме нужда от развлечение. Съгласен съм. Имате нужда и от развлечение. Не само работа. Имате нужда от почивка. И от развлечение има. Но когато развлечението стане цел и тичате от едно кино на друго, от един театър на друг театър. Аз виждам сега, ходихме в Букурещ с един Явор. Той има три висше образование. Където го бутнеш нещо по Библията, по не знам какво, по история, по география, е като магнитофон. Почва да говори, обаче няма мир. Няма мир. И не може да има плод. Защо е така? Защо? Той толкова много знае, защото викаме ла на нашите събрания. А, не мога, защо? Ами сега почва световното, аз заминавам за Бразилия. Отива Бразилия там да гледа футбола, един месец ще седи там. Търси развлечение човек и не може да си намери спокойствие никъде. Легаме да спим там в 15 км, той излезна навънка, не мога да си намери. Мило, ди по гробищата, не знам къде ходи, там намерил некоя жена, карали се с нея, се препирали. Абе, Яворе, абе, легай да спиш, бе, легай да спиш, бе, човек. Иначе се моли, нали, застане, моли се, кланя се там, прави поклони. Нали, Господ да го помилва, този човек, аз съм вика такъв, какъв каза, от буржуазно семейство и цял живот уча. И цял живот учи да си напълни главата със знание. Добре, нека го напълни. Обаче няма мир. Няма плод. А плода на духа е първо мир. Рад. Любов. Няма любов. Няма гордостта от знанието. И така, три четвърти от християните ги няма Небесното царство, защото са или невнимателни, бързо се приели, но са били страхливи, са оплашили или пък са се засрамили заради Исус. Вие много добре знаете, че Исус казва, ако некой се засрами заради мен, от този прелюбодеен свят и не изпада името ми, или се оплаши, и аз ще се засрамя, и няма да изповядам името му пред Отца и Неговите ангели. И тогава работите не върват. И затова днес те питахме, вчера, прочим, нощи бехме при Соня, някога да си се засрамила, защото е катастрофирала, тя си изповяда греха, каза, че е презряла там една, работила е в Пирогов и е презряла една жена, която
нали, там, е, току-що я е обслужила, след това тя пак я е разядосала и затова ние трябва много да внимаваме как, къде вървим и какво става. И само една четвърт от семето пада на добра почва. Една четвърт от тия, които са чули, и затова ние се чудиме, абе толкова благовестия, толкова Библия, Евангелия, какво става с този народ? Ами става, единият тича по удоволствие, другият тича по богатства, трети тича по други неща, друго е страх, трети пък грижите го налягат, други грижи и така. Остава само една малка част от посеяното, което дава добри плодове и тия, които го държат, тия човеци в добро сърце, в чисто сърце, държат го в искрено и добро сърце, дават плод, плод с постоянство. Нали, там Марк, има тая марка, казва едни 30, други 60, други 100. Стократен плод. Дано ние да сме от тия, които даваме плод. Не се страхуваме, слушаме Словото, разсъждаваме върху това, което четеме и то е в живота ни. Тук, нали, преди малко говорихме с това брат и тая сестра, имаше и още един брат там при нас. Нали, те така са възпитани, че ние сме недостойни, че сме много грешни, че не може да се молиме на Исус, че не може да дойдем и при Него. Да, ама Той ни кани. Дойдете при мене всички отрудени и обременени. И аз ще ви успокоя. Дойдете, кани ни. Дойдете. Защото ако мислиме да станем достойни някога, това означава, че никога да не се помолиме, никога да не дойдеме при Него. А Той кани народа, дойдете, дойдете при мен. И по-надолу продължава Исус да говори на народа и никой като запали светилник не го покрива, другите евангелисти, някой казва, в другите преводи с шиник, със съд някакъв, не крие светлината, нито го слага под леглото, но го слага на светилника, за да видят светлината му тия, които влизат. И тук за светилника трябва да си кажем, защо има светилници и тук борбата с свещите, какво се слага на светилника, лампа или свет, или свещ, която да свети. Но до 768 година само вечерно време са се палили свещи по храмовете и са били използвани за осветление. Царица Ирина нарежда и разпорежда в православните църкви в тая година, заедно с патриарха, издават заповед, разрешават да се палят свещи и през деня. И през деня за осветление. Какво обаче Исус говори за тая светлина и за този светилник? Ако ние носим светлината на Евангелието, не трябва да го крием. Не трябва да го криеме, но ако ние изповядаме, че сме християни, също поемаме отговорност. Ние поемаме отговорност. И не може да се държиме, нали, като антихристи. В поведението ни да бъдем антихрист. Не може един царски син, нали, да се държи като някакъв хулиган. Защо? Защото посрамва баща си. Посрамва баща си. Така и ние, християните, наистина, ако сме царски синове, трябва да внимаваме на поведението си. Защото с нашето поведение не може това, което върши християнин, атеиста, това да върши християнин. Аз ви казвам, мен са ме укорявали главно за това, че се развиквах понекога, нали,
имах една голяма бригада, бех бригадир там и като ги видят, че шикалкават и лъжат и мажат и се развикам и те викат, ей, какво викаш? Добре де, вие всеки ден викате. Ние може да викаме, ама ти нямаш право да викаш. Защо? Защото си християнин. Веднага ме изобличават. Ние може да викаме, ама ти нямаш право да викаш. Ти си християнин. Какво се развикам? И е така, те може да викат, ама ние не може. И трябва да внимаваме, нали, как се държим, как общуваме с хората, за да може пък с поведението ни, като видят тая светлина хората, да повярват. Аз съм слушал такива свидетелства. В някой вход отиват някакви хора, живеят там, невярващи хора. Но им прави впечатление, че едно семейство са специално. Те не се карат, те не се бият, мъжа не псува, жената не се занимава с пилки и казва, вие какви хора сте? Ами ние сме християни. Така ли? Че и ние сме християни, па се биеме долу, па мъжа ми се напива, бе. Какви християни сте? Какви християни сме? И така вика тия хора, казвате ми, елате на нашето събрание. О, страх ли? Вие сигурно сте от някоя секта. И хубаво прави впечатление, че поведението ви е добро, а пък сте от някоя секта. Елате, ще видите. Добре, ще дойдеме, ама втори път няма да дойдеме при вас. Идват, слушат, грабва ги словото и остават. Само с поведението си. Може да спечелиме някоя душа за небесното царство и тогава ще бъдем, ще даваме плод, да бъдем светлина. Но ако се караме с съседите, често когато има Господна вечера, Куличев казва, ако си във вражда с съседа си, как ще взимаш Господна вечера? Ако се караме за едно или за друго, нека има опаки хора, обаче трябва да сме внимателни и с опаки. Да не ги предизвикваме, да търсим начин да се помиряват хора. Да се помиряват. Но тая светлина на Евангелието, когато стане дума, апостол Павел казва да бъдете готови да дадете отговор на ония, които ви питат за вашата надежда. Да сме готови винаги да дадем отговор и да кажем, вярвам. Аз вярвам, че и това не е толкова страшно с хора, които са атеисти. Това отговарям. Като за сега това, което си ти, аз съм бил едно време такъв като тебе, но аз ти казвам, че като затвориш очи, ще видиш, че това, което аз ти говоря сега истина. Тогава, но ще бъде късно. Затова не е толкова страшно да извикаш, като имаш проблем. Помилвай ме, Господ! Помилвай! Е, се подиграват, нали, с православни там, Господи, помилуй, Господи! Ами, Господи, помилуй, това е важно. Като бех в Израел, му казвам на Мони, Мони, искаш ли да се молим за теб? Не. Защо бе? Аз не мога да коленича пред друг Бог. Ама какъв друг Бог? Ние се молиме на същия Бог. Добре, викам, няма се молим за тебе, ама аз ти казвам, ако закъсаш некога в живота си, болен или проблем, или нема от никъде изход, скриш се в скришната си стаичка, опитай и кажи, Елохим, Той е ли Исус? Ако е Той, Исус е помогни ми. Никой не те види. Той вика, аз го направих вече. Къде го направих? Ама вика, в пустината отида, закъсах там ни хлеб, ни вода, умирам от жажда, молих се Елохим, Елохима, Той не ми отговаря, не знам защо. И накрая реших да опитам и с името Исусе, ако си ти Месията, моля те, прати ми некои да ми донесе малко вода, че умирам. И още не съм свършил молитвата и ме тупа по рамото един палестинец. Вика, не бой се, защото аз се стреснах. Не бой се, аз съм християнин. Жаден ли си? Жаден съм, носи ти вода. Вика, настръхна ми косата. И сега чувам тая Хилда казва, срещнах се с Антония, а тук пуснаха по едно време, Антония била умряла. Абе, тия клюки,
И той вика, ама тук пуснаха България, че тя е починала. Кова е починала е при мене, вика Антония си. Жената на Сами. И така, той, жена му, дъщерите му, синовете, това, зетовете му, всички са се покаяли, повярвали са, кръстили са, водно кръщение в една евангелска църква. И е трудно, нали, за един мюсулманин да стане християнин, а пък за един еврей да стане християнин още по-трудно. Но ето го резултата. Опитай, бе, опитай! Така че не се страхувайте и не се срамувайте да кажете на такива хора, а когато имаш проблем, ще дойде такова време да имаш проблем, опитай! И ще види, че Господ е благ. И така, дано и ние да сме от тия, които не се страхуваме да кажем на другите за светлината на Божието Слово. Защото няма нищо тайно, което да не се открие и да стане явно. Колкото и да се крием от хората, че сме християни, то ще излезе наяве. Не може да се скрием. Не може. Ще излезе наяве. Не може. И сега тия, които крият, правят далавери, те си мислят, че се скрили. Не може да се скрие. Всичко ще излезе. Ще се узнае всичко. Затова внимавайте как слушате. Внимавайте. Ето, първата част от хората, които отпадат, е, че не искат да слушат Словото Божие. Не искат да го чуят. Казват, а бе, то ли сега ще ми говори, бе? Това, къде то ще ми говори? Ама слушайте, ако говори нещо, което не е както трябва, както Димитър Куличев казва, пресявайте и го кажа, това не го приемам, това не е библейско, но другото го приеми, който и да го говори. Който и да говори Словото Божие. Православен, католик, баптист, методист, чете ли Слово Божие, говори точно по Словото, приемай го. Приемай го, не се съобразявай с това, дали той е красив, дали е умен, дали е завършил с Васко. Васил Вълков предложи там на някакво библейско издателство в Англия, той беше в Англия, да издадат книгата «Изцерени чрез вяра в Бога». И те ми изпратиха оттам един въпросник. Един въпросник. Кой университет библейски съм завършил? Кой евангелизатор ми е такъв гуру? Ама един въпросник е толкова голем. И трябва да им отговоря, за да... Абе, прочетете книгата и вижте истина ли не е истина. Какво ще ме питате кой? Може да се завърша 10 университета и да ви изпрата един буклук там. Нещо, което да лъжа хората. Да лъжа хората. И така, нека внимаваме как слушаме. И тук, накрая, последното изречение. Затова внимавайте как слушате, защото който има, на него ще се даде. Който няма, от него ще се отнеме и това, което мисли, че има. Кои са тия, които имат и тия, които нямат? Това са тия, които са приели Словото Божие и са повярвали в Словото Божие. На тех ще им се даде още вяра. Ще им се даде още, за да дават повече плод. А тия, които постоянно мънкат и мърморат и негодуват и роптаят, ще им се отнеме и това, което имат. Като парадират, нали, че имам такова богословство, еле какво си съм завършил, еле какво си, аз знам, ти ли ще ми даваш екъл? Димчо там от света, какво си седмочисти, а бе го тук става Библия, ти ли ще ми даваш екъл? Ще му се отнеме и това, което има, и това екъл, дето го има, и него ще му съм. Защо да не даваш? Защо? Той ти говори. Абе, защо делите хората, бе, дошъл съм, искам да се венчая православната църква, ти ме пъдиш. Защо ме пъдиш? Има хора, които отиват, искат да се кръстат. Той ги пъди.
И така, нека да внимаваме как слушаме, да внимаваме и как говориме. Защото за всяка празна дума ще даваме отговор пред нашия Спасител. И от тая притча нека да се замислиме ние от коя четвърт сме. Дали от първата, която нищо не чуваме, всичко забравя. Дали от втората, която с радост викаме, радваме се и като дойде изпитание, трепереме от страх. Дали от третата, където сме повярвали, новородени, кръстени със Святия Дух и там казва, намери едно съкровище в една нива, отиде да продаде всичко, що има и купи тая нива и купи съкровището, Царството Божие. Обаче, като купихме нивата, почнахме лека по лека да си купуваме тия работи, де сме ги продали и се връщаме обратно в света и изведнъж се оказва, че съкровището изчезва. А то е тая трета четвърт, където се заглушаваме от житейски грижи, от удоволствия, от преследване на богатствата, трупане на богатства, броене на пари и така нататък. Дано да сме от тия, които с добро и чисто сърце приемаме Словото Божие, таим го в сърцата си, размишляваме върху Него, говориме с приятелите върху Словото Божие и то се насажда в нас и дава добър плод. За съжаление, вече по тия домове, едно време, като се събирахме в домашни групи, имаше ред и дисциплина. Щом се събереме, започваме с молитва. Второ нещо, една глава от Библията някой прочита. Има ли въпроси по тая глава? Има ли нещо, което ми прави много силно впечатление? Това ми направи този стих много силно. Дайте да го вземем като златен стих за тая вечер и да го запомним. И го спомним. И така помнихме стихове от Словото Божие. Сега като се събереме, абе знаете ли какво каза Станишев? Абе знаеш ли он, кой пък какво каза той? Какво беше той новия мераклия за... И това християните. И почват да се препират, да се и губят си мира. Ама оставете ги, не се занимайте с тези хора. Не се занимайте. Ама нали, да се молиме Господ да ги махне. Ами да ги махне, ама нема да ги махне, защото ние не сме в изправност. Ако ние сме в изправност пред Бога, тоя народ стои пред Бога, ще ни прати светци да ни управляват. Светци ще ни управляват. Защото така е, казва една поговорка. Всеки народ има тия управници, които си заслужават. Ама не, ние не заслужаваме, ми заслужаваме. Ами защо изоставихме Словото? Защо се занимаваме с политика, като съберем и на мен не ми се ходи така по такива групи? Вече да се препираме кой прав, кой крив. Защото грешим, защото осъждаме некой, който не е така, както се представят от медиите и така нататък. Ние живеем в този свят. Ние не може да напуснем този свят. Но ние този свят трябва да го претегляме през звездите на Божието царство. Ние гледаме новини. Защо? Виждате ли какво става по целия свят? Наводнения, пороища. По целия свят става. И какво да правим? Ами да се молим и Господ да ни опази. Нема да ни опази. Що? Защото е казал, че ще дойде такова време. Ще дойде и хората ще примират от страх. Ще слушат слухове за войни, за бедствия. Сега България не е имало торнадо, сега го показаха над морето. Торнадо. А утре, не дай си Боже, че това торнадо се е завъртело над Созопол. Знаете ли какво ще стане там с къщите им и така? Защо е така? Защото лъжат. Тук е бил, нали, това, мощите на Йоан Кръстител. Не е верно това. Защо го правят? Туристи да пълнат Созопол, като ги завърти едно торнадо, тогава ще видят. Тогава ще видят истина. Сестра ми отиде с Светла, отидаха да видят мощните, тук мощни, там мощни, няма никъде мощни.
От църква на църква и то оправдаваме, мисля, че е в другата. Отиваме там, а не, не, то е в другата църква. И ни разиграваха, вика и питаме тия, дето организират това пътуване. Ама нали ни доведахте тук, бе, да видиме, ами ние не знаем. Ами ние не знаете, ама паричките ги прибирате на туристите. Нали не знаете. И като ги завърти едно торнадо, ще видате ни мощи тогава. Молих се, пред Бога говоря, Господ ми отговори, благодаря Му. Не са мощите на Йоан Кръстител. Това е един, показа ми го, един православен свещеник, повелял, нали, много възрастен, а това много добре може да се докаже от тия специалисти, дали тия кости са на 30 годишен, защото Йоан е бил на 30 години или на 70 годишен. Но няма да го направят. И за други такива неща, не се литкайте, не тичайте, дръжте се за Словото Божие, нека да имаме такъв навик. Преди да ядем да се помолим, преди да се легнем да се помолим, преди да излезем от къщи да се помолим, Господ да ни пази. И Той ще ни пази, обаче да се пазим от греха. Аз за себе си казвам, не съм се спънал, не съм се препънал без да съм съгрешил. Не съм си ударял главата некъде или крака, или ръката, дори като малко дете. Си спомням, че по време на жътва, нали, там родините ми, жена, всичките бързат, че времето мое такова, аз мрънкам нещо там и с един сърп съм вземал и тропам така, удрам по земята и мрънкам нещо, не беше и ми кисело. Това ми е, това спомен съм бил сигурно на 5 години. И със сърпа през крака, праз, тук ли си като се резнах, тя имам толкова бел. Кожата ми се обели и си спомням защо. Защото мрънках. Нема без причина, нема, за да има нещо, има нещо хората. И затова, за да сме болни, за да имаме проблеми, вината си е в нас. Не сме изпладали греховете си, мислиме, че сме невинни, а нема невинни. Знаете колко пъти говорим и аз съм и казал, и това е пример с мене. Дълги години аз се сметах за невинен, за това, че ми е ударил един човек, един песник. Той ми извика и вика, ти си бил моя Иван. Абе не съм го докоснал, твой Иван, бе не съм го бил. Ти си го бил. И чак, когато вече повярвах и сега разсъждавам, удих при него да се помириме, той вика, не, не, ти си бил Иван, каза там на внуците си, е, той е бил Вуйчови, да знаете, нали, че аз му отвъртех един песник, му разбих зъби. И сега аз си разсъждавам накрая. Ами аз бил ли съм някои деца? Бил съм ли? И си спомням, не, но Гошо, тия, аз съм ги бил. Техните бащи биха ли то? Не съм ми бил. Е, на Иван баща му те наби заради тях. Невинни ли сме? Не сме невинни, бе, не може пред Бога да кажем. За този момент е така, ама не сме невинни. И Господ знае защо ни се е случило. И затова сега да се молиме, Господ да ни помилва. Има няколко души тук. Предлагам едно момиче Донка от Първомай. Там са дошли едни специалисти, пастирки, какво са им говорили, какво са правили, но това момиче се страска в нашето време. Майка му се страска, роднините треперат, ай Боже, сега не са се обадили, не знаем как се, молихме се там. Имаше помазание, присъствие, повтарям го, нека да чуят тия, които ни слушат. Втори път го изпитвам, бехме в Хисара, наредиха се три деца да се молим и за тех. Мисля, че и то ми беше там. Моля се за това дете. Помазание, сила, второ, сила, трето, сила и помазание. Господи, колко много обичаш деца. Отивам при четвърто деце, край, никакво помазание. Отивам при пет, никакво помазание. И тогава им казах,
вие сте венчани, нали? Да. И вие сте венчани, да. И вие сте, да. А вие не сте, вика не сме. Аз се вода самотна майка. И тогава една възрастна жена каза така. Тия в Народното събрание са виновни. Там. Самотна майка трябва да бъде тая, която нема мъж. А тая си има мъж, ма се води самотна майка и те й дават пари като самотна майка, дава ги на мъжа и той ги пие. Тия в Народното събрание са виновни. И те не се венчават, не се узаконяват, а децата са лишени от помазание. И сега, като отидахме в Първомай, същата история. Те 13 годишни, молихме се, първото, второто, трето, първото за донка, такова присъствие и помазание имаше. И доведаха едно момче, повтарям го това, съжалявам, че се повтарям, ама трябва да се чуят тия неща. Той е голем пакостник, не ни слуша. И аз казвам сега, Господ, че се помолиме, той ще благослови. Помолихме се, никаква благода. Стот. И тогава ги попитах, викам, тия деца кръстени ли са? Да. А това кръстено? Не. И майката държи още едно. Ами ние не сме и подписали. И кога ще подпишете? Кога ще подпишете? Кога децата ви са нечисти пред Бог? Разберете го. И ние ще се молиме, както вчера или оня ден, Количев казва, днес и нощ ще се молим и когато сме, не сме в изправност пред Бога, няма да стане. Няма да стане, вие трябва да се узаконите. Първо пред властите, а после и пред Бога. Да се венчаете и тогава децата ви ще бъдат благословени. И така ще се молиме за Донка и нейните сестри, и брати, и братовчеди, те са големо семейство там, за Андрей, който беше преди малко при мене, нали, майка му Николина, и тя малко така с брат Жоро се дърпаха се за някои работи православните, нали, те си държат по този начин да се молят. Но и едните имат право, и другите не имат право, не трябва да. Но начина по който говорим и благовестваме е много важен. Нали? И аз го питам брат Жоро и му казвам, нали, на него и на тех, че те имат право. Може ли да използваме други човеки да отидат при Исус като ходатели? Ами може. Един стотник имаше болен слуга. И той прати някои старейшини от Израел, свещеници, да отидат при Исус и да го помолят да изцели слугата. Ето го. Ето го библейско. Нема библейско основание. Ето го, това е библейско основание. И когато той каза, добре, ще дойда, ще го изцеля, и наближи, и отиде до тях, той прати други приятели да му кажат, не съм достоен да влезеш под покрива ми, само кажи дума и слугата ми ще оздравее. Защото аз имам под властни мен човеци, войници, на един казвам, иди, той отива, на другия дойди, той дохожда, на трети, на слугата направи, това той го прави. Исус какво направи? Нито в Израел съм намерил толкова вяра. Иди си, сина ти, това, слугата ти е здрав. И слугата му се окажа здрав. Ето ги, тия са ходатай. Отишли са и го казват, това е пример. Той е считал, че е недостоен. Обаче има и друго нещо, че сам Исус казва, дойдете при мене всички отрудени обърмени, аз ще ми успокоя. Ако той човек беше дошъл при него и да каже, аз съм египтянин, грешник съм, но идвам на основание на това, че ти казва, дойдете при мене всички отрудени. И имаше същата вяра, пак щеше да го изцели. Ама имаше вяра. Докато ние отиваме при Бога със самонаденост, кой аз съм, еди какъв си, аз имам това, аз имам обова, с някакви претенции, както, нали, четах там някаква книга. Исусе, Твоето Слово е в опасност. Ако не ме изцели, Словото Ти не е верно. Абсолютно съм сигурен, че това няма да бъде изцели. Какво идва Той? С какво самочувство? Гордо. Бог противи ли се на горделите? Противи се. Бог се противи на горделите. На смирените дава благодар.
И така, ние ще се молиме за тия хора, Господ да ги докосне, да ги благослови. Ще се молиме за Лиляна за съвършено освобождение, за Ивана за съвършено и целено освобождение. И за Антоанета, през седмицата ходих при една наша сестра, дълго време не са имали деца. Да. Не са имали деца, Господ им е дал едно момченце, то сега е може би на 16 години, но тя е получила една бучка на гърдата, изрезали са бучката, минало е доста време и сега се съмняват, че има разсеки на белия дроб. Молихме се, изповяда и изплака за греховете си, покаяха се, молихме се, дай утре на операция. Утре ще оперират Антоанета, Господ да се смили над нея. Да се помоли за Магдалена и целение след инсулт, дясната страна и говора. Дясната страна и говора. Сутринта ми се обади от Пещера, един не го познавам, но той често се обажда в църквата, кога ще дойде тук в църквата, защото има проблеми, много болни. И казва, имаше един в нашия вход, един човек, който ни хулеше, подиграваше, наричани сектанти и сектанти, обаче получи един удар, продължа да ни хули, още един удар, продължи да ни хули, обаче аз му давам книгата и Царен чрез вяра в Бога и жена почна да му чете тия нали, различни случаи и царения. И този човек се оправи, вика и оздраве и дойде в църквата и сега и свидета и каза, аз съм ги хулил тия хора, а те са били добри хора. Ами какво да правим? Ще ни наричат сектанти, ще ни хулят, каквото и да ни наричат. Исус лесно ли му беше на кръста? Лесно ли него да го хулят? И да го плюят? Да го плюят. И изтърпя всичко. И ние ще търпиме. И дай Боже, нали, понеже става въпрос за инсулт, и вика, оправи се и говоре, и ръце, и крака, и идва сега на църква. Повярва, идва на църква. Така и Магдалена, да повярва, че Господ е мощен и силен, да я и цари, да я освободи от този инсулт и тя да проговори и да се възстанови. Само да вярва. Добре, кажете, ако вие имате някой. Некой проблем, некоя нужда. Кажи, сестра. Аз искам да ви помоля да се помолим за внук на Димитър и командировка в провинцията. Бог да ги пази за кръвя с колегите да се прибират живи и здрави. Добре, се молим и за внука и Димитър, сестра Мара. Аз искам да се помолим за мене. Голема немощ съм и със силно много. Голема немощ, нямам си. Имаш немощ? Да. Дух на немощ, Господ да помогне. А, Боремира е на операция на панкреас. Нали знаете, на Ценка дъщеря, на Янко племен. Господ да покаже милост за Боремира, да я докосне, да спаси живота и да спаси душата. Има две големи момчета, Господ да се погрижи за тях. Брат, искам. Стоянка Янкова от Лозен, ето чува музика цяла нощ и не може да спи. Тя ходи там на дружба? Тя не, тя е така трудно се движи, не може да излиза. Аз ходя при нея, помагам. Как се казва Янка? Стоянка Янкова. Стоянка, Стоянка Янкова. Стоянка. Стоянка, да. Еми Господ, тая музика не знам откъде идва, да нема такава, да нема в къщата и касети, дискове, не знаеш. Може, тя е чува първо едва време слабо, казвам и слабо чувам, ето сега започна музиката, аз не чувам, други хора също не чуват, обаче тя си я чува. И аз си казах, предположих, че само за нея е тая музика, която да. Чува. Не, има и друго, че има тук един Димитър идва,
Той казва за него, че има свръхчуваемост, такава му е диагноза. Той свръхчуваемост, ако вънка някой си говоря, той ги чува или... Тя телефона не чува, а тя не чува. Пуска силно. А, гърми. А вътре в окото й. Явно това е някакъв дух, дух, който я съсипа в стоянка. Внучето ми на 2 години и 9 месеца кризи е болниче, кашля, да се помоли ми Бог да го изцели. На колко години? 2? 2 години и 9 месеца. И 9 месеца, близо 3 години. И 9 месеца. Сашка, милост Господи, за това детенце. Кази, че трябва никога. Аз предлагам да се молим на една сестричка, която е в военна болница. Тя няколко операции претърпя. Сега запушване на жлъчни канали. И трябва да я правим някакво. Запушване на жлъчни канали. Добре. А това, коя е тя? Динка се казва. Динка. Динка. Динка ли сме тук с нея? Добре. Динка. Господ да се смее. Дъщеря ми за внучката. Николай. Петя. Добре. За децата ми, за семействата. Амин. За семейството. Много е важно Господ да опази и деца, и семейство, защото е страшен този свят. Ами да се изправим, който може прав, който да поведи. Йорданка да се молим. За Йорданка на сестра Мария. А, Йорданка е психиатрията. Там ли е? Тя е излезла се. Излезна ли? Имате приятели. О, Господи, милост за тия душички. Милост за тия души. Господи, милост. Исусе, нека Твоята милост да протече през Йорданка. Излезна ли от психиатрията? Ти си мощен и силен да смъмреш, той е нечист дух, който я измъчва. Развържи я, освободи и помилвай я, Господи. Смили се за Йордана. Помилвай я, Боже. Покажи милост към тая нещастна жена. Ти си много милостив. Ти показа милост към гадарината. Ти показа милост към хванатият от бесове и демони в синагогата и го развърза и освободи. Молиме те и за Йорданка да покажеш милост, да я разбереш и да я освободиш, да го срещнеш това нечестивиш и да го пропадиш. Молиме те за Донка, Господи, смили се за това 13 годишно момиче и дай мир и радост в душата му, благослови баща му Слави, майка му и целия му дом, сестрите му, братовчеди, братя, Господи, благослови ги, помилвай ги, защити ги. От фалшиви учители, от лъжливи учители, те не знаят, милите, тичат при един лекар, при друг знахар. Моля те, развържи ги, освободи ги, помилвай ги. Те са цяла църква, този дом. Освети дома им, очисти дома им, прослави се в този дом. Молиме те за Андрей, Господи, от Горна Оряховица, дошъл е човека, чак от там, тук да се срещне. Срещнем, но са мислили, че от 2 часа събранието ни. Ние поговорихме, помолихме се, но те молиме ти да го поведеш, ти да устроиш пътят му. Той е завършил богословие, но не може да си намери подходяща работа. Каквато и да е работа, е съгласен да работи, да си изкарва прехраната. Промисли за него, да си намери и другарка в живота. Иска да се ожени. Господи, смили се за този дом. Молиме те за баща му, Господи, който се занимава с неща, които са противни на Божието Слово и така натоварва целия дом. Доведи баща му до покаяние. Милост, Господи, за Лиляна и Ивана, смили се за тия момичета. Дай им съвършено здраве, съвършено и царени, съвършен мир в домовете им, в дома им. Милост за Антуанета, Господи, която утре е на операция. Смили се за нея, помилвай я, каквото ти е съгрешила, прости греховете. Ако, Господи, има наследствена обремененост поради грехове на нейни роднини и прародители, покрий всичко с Твоята кръв и очисти я от всяка клетва, от всяка... от всяко заклинание, магиосничество и от всякакво проклятие и върни от смърт в живот, за да отгледа сина си и да му се радва. Господи, върни
и съпруга й, и цари го и него Господи от диабет. И той двамата влизат в болница, изпратени са детето на бабата и дядото, и то детенцето не знае, че родителите му са в болница. Изведи ги от болниците, върни ги в дома им, Господи, и помилвай това семейство. Ето брата предлага за семействата, християнските семейства, за децата на християните. Милост, Господи, опази ги, сине Давидов, опази децата на християните. Опази домовете на християните. Опази семействата на християните. Господи, опази ги от изкушение, от съблазни, от измамите на този свят. Помилвай ни, Господи, смили се за нас. Молиме ти сега, мини от глава на глава. Господи, от сърце на сърце. И със силата на изцелението в Исусовото име, Душе Святи, изцелявай. И изцелявай, премахвай главоболия. И изцелявай синузити. И изцелявай уши. И изцелявай очи. Премахвай очни заболявания. И изцелявай гърла. И изцелявай трахеи. И изцелявай бели дробове. И изцелявай черни дробове. И изцелявай, Господи, панкреаси. И сега те молиме за Боримира. Господи, смили се за нея. Молиме те при тая операция да не я обредат, но да бъде очистена и освободена и да живее, за да Господи да отгледа и да се радва на децата си. Сине Давидов, смили се, тя е вдовица, ти си наставник на вдовиците, помилвай я, помогни и Господи. Смили се за нея, слава да бъде на името ти. Милост, Господи, за твоите люди, където са, които са в утеснения, които са болни, по болнични легла. Господи, моля ти за моята сестра да й помогнеш да не се увлича по тия предавания за извънземни лъжи и измами. Господи, да не си губи времето, моля те и цари от този грип, който толкова време продължи. Господи, помилвай и дъщеря, и зети, и внука, и Господи, там далеч в Африка са, но ти си Бог отблизо, Бог отдалече. Докосни ги, помилвай ги, благослови ги. И сега ние те молиме на нашите приятели, брати и сестри в Чехия, в Германия, в Сингапур, в Бразилия. Сега там има християни, Господи, и ние те молиме да ги опазиш от измамите и лъжите и суетата и за развлеченията на този свят. Но нека да се прослави името ти в Бразилия. Господи, помилвай страната ни и опази ни от природни бедствия. Това торнадо в морето е едно предупреждение, бащинско предупреждение, опомнете се. Свестете се, българи, Господи, до сега си ни опазил, опази ни и занапред да няма жертви. Ето има хора, които са останали без жилища, без имота, им е залял цялото им, целите им градини и полето е залято с вода и унищожена реколтата. Ние те молиме да ги подкрепиш, Господи, да укрепиш вярата им и най-вече да ги обърнеш към себе си, за да знаят, че тая лъжа, която проповядваха атеистите, че нивата не иска молитва, а иска мотика, е измама и лъжа. Защото без молитва, само с мотика, като дойде наводнението, труда е напразен. Но когато мотиката е придружена с молитва, ти си мощен и силен да опазиш посевите, да опазиш труда на селените. Затова те молиме, Господи, обърни този народ по села и градове към себе си. Сина Давидов, смили се за страната ни, опази ни от катастрофални земетресения, наводнения, бедствия. Господи, опази ни, слава да бъде на името ти. Благодариме ти, славиме ти и те величаеме, свята Тройце. Молиме те и изцелявай всички видове болести и страдания, и изцелявай бъбречни заболявания, кости, стами, и изцелявай кожни заболявания. Господи, изцелявай ни, слава тебе.
изцерява и психични заболявания. Молиме те за тая душа, която предложи сестра Николина, помилвай я и цери я, смили се за нея. Молиме те за Петя и цери коляното и окото и цери я, мощен и силен си, една дума да кажеш и ще бъде здрава. Милост за Николай, Господи, смили се за Ники, помилвай Николай. Разбържи го, освободи го от цигар и алкохол. Господи, помилвай го. Сине Давидов, смили се за всеки един от нас. Благослови домовете ни, обази домовете ни от пладнешки краци, разбойници и грабители. Господи, опази ни, слава Тебе. Благодариме Ти. Молиме Ти за Димитър, на сестра Джинка, внука й. Смили се за него, освободи го, развържи го и цери го, пази го и помагай му, Господи, бъди с него. Благослови и помилвай и баща му и води го към спасително покаяние. Слава да бъде името ти. Молиме те за сестра Мара. Дух на немощ, напусни тялото и в името на Исус освободи сестра Мара. Отивай там, където Бог ти определил място. Дух на немощ. Напусни я, излез, иди там, където Господ ти определил място. Господи, помилвай сестра Мара, сине Давидов, тя е твое чадо. Смили се за нея, Господи, помилвай я. Благослови страната ни и народа ни, Господи. Благослови нашите сънародници, каквито и да са по етнос. Българи, турци, роми, арменци, каквито и да са, които са на територията на България. Пази ги! Молиме те за тия, които пътуват по пътищата, по море, по въздух, Господи, придружавай ги да стигнат до место на значението си. Молиме те за нашите брати и сестри. В Кипър, Господи, ти знаеш, че ме приеха като твой посланник, като твой служител. Обичаха ме, грижаха се за мене. Господи, благослови ги изобилно. Молиме те, разреши проблемите им и материални. Молиме те, Господи, за Недялко, който е в Италия и има там проблеми. Развържи го, освободи го от тия проблеми. Господи, да спи спокойно. Благослови детенцето им, съпругата им и целият дом. Молиме те за Иванка и за синовете и Господи в Гърция. Промисли, Господи, да устроят пътят си, да имат квартира, да имат храна, да имат, получават помощи, разреши проблемите им, Господи, защото си ни обещал да не се грижим за утрешния ден, ти ще се погрижи за всичко. Погрижи се, молиме те и за Иванка, и за синовете. Благослови всички наши сънародници, пръснати по лицето на целия свят, там където са. Помилвай ги, ръководи ги, пази ги, молиме те за брат Стайко, разреши проблемите с финансите му, помогни му да си направи зъбите, Господи, да може да се храни, разреши и другите му проблеми, молиме те, бъди с нас, ръководи ни и пази ни, Господи на силите, дръж ни близко до себе си и помагай ни да бъдеме от тия, които в добро и чисто сърце, пазиме Твоето Слово, радваме се на Твоето Слово, храниме се с Твоето Слово, очистваме се с Твоето Слово, за да бъдеме от тая част слушатели на Словото, което да даваме плодове. Един 30, други 60, други 100. Направи ни плодоносни дръвчета в Твоята църква. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи, благодарим Ти. Молиме Те, опази съседните нам народи, румънци, сърби, македонци, гърци, турци. Господи, опази ни от природни бедствия, защото народа казва, ако мечката игра, комшиите ще дойде у нас. Да не бъде това, Господи, около нас. Опази ни от природни бедствия. Молиме Те за Твоята директна намеса в Украина и Русия, да не се избиват братя и да не се мразят едни други. Господи, ако има конспирации там срещу тия народи от съседни народи, разкривай и изобличай всички фалшификации и лъжи. Слава да бъде името Ти.
Благодариме Ти, поклонна Святото Ти име, Свято Тројце, един Бог во три лица, слава Тебе, алилуја, амин. Така, ако имате откровения, брат Томи, ако има да ни кажеш нешто од Кипар, какво става по Кипар, заповядай. Така не само за откровение да не ги забравим. Да, да не забравите само откровение. За Боимира? Да. Чувам такава мисъл да има. Покаяние на майка. Ами майка е християнка, вярваща, ама какво има, не знам. Ами да и се предаде. Предайте на майката да се покая. Какво има да се кае? Не знам, може би не верие, може би нещо друго чери. Тази жена, която първо се моли за нея, за името не си спомням. Преди момиче 113 годишни. Тук ли някой даде нуждата? Кой каза за тази жена? Виждам една възрастна жена, която е тегли едно въже и след това изпусна въжето и падна по гръб. Не знам какво ще рече. Създа братска жена. Мисля, че беше зимно време. Аз забравих, коя беше първа. Дали ми да е за Боримир това? Не е Боримир, е друга. Първа се моли за мен. Преди момичен, там Йорданка, ама не Йорданка. Преди Йорданка. Йорданка е тая на брат Иван. Не. Йорданка, не за Йорданка, друга беше. Преди Йорданка се моли за нея. Е, Донка. Това е 13 годишното, обича Донка. Не, за друга е жена. Преди нея се имаше една, коя за която моли. Некой, да не би брат Цецо, да не се молихме първо за нея. Магдалена. Не помниш. И ти не помниш, и аз не помниш. Когато се, сега не знам от Бога или не, за Николай чувам, запечатан е. Ама от Бога или от не, но много ясно го чувам. Кой е запечатан? Магария от какво? Но не е приел някакъв окулт на някакво да се е хванал от някакви окултисти нещо. Не, той много ми казва, че се моли. Той се моли. Моли се, но нямам, казва, не съм спокоен, нямам мир. Или няма мир, защото няма мир на нечестивите. Той ако пуши цигари, ако взима на пътици, какъв мир? Попи ми, вика нещо, че не съм спокоен. И съм нервира се. Ами вика, моли се, покажа, аз вика се моли. Да, сигурно се моли, предполагам, това ако страда ще се моли, нормално е да се моли. И когато се моли за всички тук присъстващи, значи виждам Исус Христос така дигнал ръце към небето и отгоре една светлина, силна светлина. За какво е запечатан? Ама не знам за какво е запечатан, за Бога или за Антихриста? Само чувам запечатане. Да не бие повече, да не повярва и да загине. Али има хора, които са запечатани, които не могат да приемат Бога и нямат по-натък. Словото каза, печат духа как? Да, от духа. Печата на Антихриста има ударен и те по никакъв начин. Не знам дали е така. Имам тълкование. Добре, друг има ли? То ми заповяда да ни кажеш нещо. Какво става по Кипър? Те са ми много мили там. Посетихме църквите в Кипър преди 10 дена с покана там на брат Истри, както брат Петър Велев. И бяхме в 5 църкви, всяка вечер имаше богослужение на различно място. Станаха много изцеления. Последната вечер доведаха едно момче, момче към 60 годишен, с болен от рак на белия дроб, и го доведаха в църквата, и там бяхме 4-5 човека, и грък, той е от гръцки произход,
вярващ човек, ама казва, дълги години съм пушил и не можех да се освободя и сега получава рак. Молихме се всички за него, с най-обикновена молитва, той се изповяда човека, целият беше в пот, много тежко състояние, едва диша. И докато се молихме, още на момента, потът му спря, освежи се, стана, започна да диша нормално, започна да ходи, Господ го изцели на момента. И пълно беше това пътуване с такива изцеления моментални, най-различни, сега няма да имаме време да ги разкажа. Но просто Господ много се прослави. Това, което иска да ви кажа, че църквите там са много по-активни, отколкото сме ние тук. Те са в чужда страна. Говорим за българските църкви. И това, което ми направи впечатление, че са много активни, точни, събират се, ходят, жертват, защото църквите са на по 20-30 км една от друга. Качват се на колите, отиват в тая църква, после в другата, служат, помагат си, задружни, много единни, което беше много добре. Просто голям пример. Ние тук може икономически да е зле България, обаче всичко останало ни е добре. И това нещо обаче ни въздейства по някакъв начин и приспива християните и не ходиме на църква. Пълно с християни, които са в една апатия, които не ходят на църква, за което трябва да се молиме. И така, приеха ни много дружелюбно, брат Петър Велес знае, беха много така сърдечни и Бог върши големи чудеса, защото и те са с големи очаквания и с много вяра. Намират си работа. Естествено, имаше хора, които тепърва са повярвали, още са вързани от много неща и се освобождават, но важното, че в все пак далечна страна, 2000 км от тук, имаме 5 здрави, стабилни български църкви, които имат постоянни богослужения, събират се като църкви като нас и служат на Господа и така. Нещо друго, ако е добре. Ами радваме се, че българите там се събират. Това, което на мен ми направи впечатление, че там са единни, събират се роми, българи и турци. Те са от България, излезли и там работят. И не се делят, не се карат, не са с претенции ние, а вие. Е, верно, там малко ми се разсърдиха за Кючека. Казах Кючек, църквата не може. И те, защо да не може? Нали, ромите скочиха. Но иначе няма такъв антагонизъм, който тук се насажда в България. Роден в България, турчин, роден в България, ром, роден в България, българин. Там се срещат като брати. И църквите наистина си помагат едни и други, събират се вечерно време и ето това, което той го видял и аз го видях. Пет църкви, препълнени, пеят, славят се, славят Бога, само че там има ограничения. Кипърци са казали, не може да се слагат колони в църквите. Може да пееш колко имаш силен глас, като си като Гяуров, може да пееш колко искаш, но колона не. Да се усилва, нали? И това е по-добре, защото там държат на тишината. Ако некъде в някой дом се дигне гюрунтия, веднага пристига полицията и глоба. Това е тази гюрунтия. Вие смущавате хората да почиват там. Тук при нас е малко по-друго. Добре. Ами ако нема други откровения, да се изправи да завършиме с Отче наш и символа на вярата. Сега аз сънувах сън, ще се молим, това означава нещо, че сме заедно на някаква евангелизация и се молим заедно с Отче наш. И едните казват, Отче наш, иже сине небеси, а другите, Отче наш, който си на небето. И всички заедно се молиме пред Бога. И още нещо, сънувах един сън, не знам какво означава, някаква буря се избила пред моя блок, всички дървета са изкъртени и са на земята. Тия дървета може да означават човеци, които да погинат, нали? А може и да означават, че може наистина някаква буря да се появи. Блоковете стоят, но дърветата всичко на земята. Да се молиме Господ да ни опази от такива бедствия, от някакво такова торнадо да не се появи между нас.
Господи Исусе, желаеме да Ти се помолиме, Отче Святи и Праведни, в името на Твой единороден и възлюблен Син Исус, с молитвата, с която Той ни е научил и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде Царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, едносъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе распнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. По време на Отче наш виждам един кораб, който, нали, има едни кораби с едни колела отстрани с лопатки. Е такъв кораб, в който има хора, се движи по реката. Ами, Отче наш и символа на вяра, това е нашето изповядване, това е нашата вяра. Така че не грешим, като се молим с Отче наш, защото аз съм чувал някои, аз ти ли казвам, след като сме кръстени Святия Дух, няма какво да се молим на Святия Дух. Святия Дух е Бог, така че молете се, няма да сгрешите. Брат Сечо, ще се моля за Магдалена, аз имам бележката, продължаваме да се молим. Може да е Магдалена.